да се намерят в днешно време документи на Пейо Крачолов Яворов, оригинали, в това число и неизвестни негови стихотворения, е чудо. Аз лично не вярвах в такова едно чудо да се случи, но то се случи. При мен дойде един непознат за мен господин и се представи Христо Павлов, второ поколение колекционер. Молбата му беше да направя научна експертиза за оригиналност, идентификация на документи на Пейо Крачолов Яворов. Аз не повярвах, че това действително ще се окажат документи на Яворов, но когато господин Павлов показа документите, видях почерка, видях хартията, видях подписа и се оказа, че действително това са непознати документи на Яворов. Но откритите стихове на Яворов са наистина една литературна сензация. Защото имаше такива мнения на литературни изследователи и критици, че след смъртта на Мина Яворов се отказва от поезията. Той се жертва като поет. Но истината е, че поета си е поет до смъртта. Всички документи са от 1912 година, свързани са с революционната дейност на Пейо Крачолов Яворов като участник в освободителното движение на българите в Македония и Одринска Тракия, като пръв кмет на град Неврокоп през октомври 1912 година и като командир на отряд в Македоно-Одринското опълчение. Най-интересно е това, че сред тях се оказаха три неизвестни стихотворения на Пейо Крачолов Яворов. Те също са свързани с войната. Две от тези стихотворения са част от негови писма до съратници в освободителното движение, а едно стихотворение е озаглавено на незнайни герои. И стиховете, които са новооткрити, това реално са неговите последни стихове, които той е написал. Интересен документ е къс от едно турско знаме в рамка. То е с самото знаме, рамкирана е предмета, с два надписа. Отпред е на собственика Георги Белокапов, а отзад е дарственият надпис на Пейо Крачолов Яворов. Всичко това излиза в книга, която ние озаглавихме «Непознатият Яворов» в издание на издателска къща «Персей».